Всеки знае, че за да успее в живота са му нужни успешни контакти. Как да ги създадем и поддържаме? Ако някой го измъчва този въпрос, ние от Treasure сме готови да му помогнем как да го постигне. В съвременния свят всеки е много силен в обещанията. Поради тази причина те са загубили своята стойност. Доверие се печели и поддържа с дела. Един прекрасен повод да спечелим и поддържаме доверие са празничните събития. Това са рождени и именни дни, откриване на офиси и обекти, събития свързани с стартирането на нови дейности или фирми и много други от този вид. Когато сме поканени на такива събития, ние имаме реален шанс да създадем или затвърдим доверие. Това се постига с запомнящ се подарък. Обикновено на такива събития хората или не носят подарък, или подаряват някакъв само за да отбият номера. Често домакините събират подаръците и ги захвърлят в някой килер или дори на боклука. В една такава среда, ако ние подарим правилно подбран и стойностен подарък, домакинът ще бъде впечатлен. Освен това, той ще го сложи на видно място и всеки път, когато го погледне, ще си спомня за човека или фирмата, която му го е подарила. Ето как изграждаме емоционална близост с домакина. Когато човек взема решение, той се води от рационални и емоционални подбуди. Така можем да се осигурим емоции. Treasure е единствената фирма в България, която може да ви помогне да спечелите сърцата на важни за вас хора, партньори и клиенти. Посетете нашия сайт или офис и спечелете конкурентно предимство.